Най-мощният камион в света, Volvo FH16700, започна да излиза от цеховете на фабриката в Гьотеборг. Ключовете от шведското возило бяха предадени на първия горд собственик, норвежкият предприемач Торе Осе. Той ще използва камиона за превоза на екипировка за нефтената промишленост. Двигателят D16G, който задвижва новото Volvo, е създаден на база на предшественика FH16660, който беше с работен обем 16 литра и мощност 660 конски сили. FH16700 е също 6-цилиндров редови дизел с работен обем 16,1 литър, турбокомпресор и интеркулър. Той успешно покрива изискванията на стандарта Euro 5, използвайки SCR технология за обработване на изгорелите газове. Отработените газове се смесват с AdBlue течност, преди да навлязат в каталитичния конвертор. Подготвен за продължителна експлоатация, двигателят на Volvo FH16700 има горно разположен разпределителен вал, по 4 клапана на цилиндър, а маслото се сменя веднъж на 100 000 км. Коляновият и разпределителният валове притежават хидравлични заглушители, намаляващи вибрациите до възможния минимум. Пилотното впръскване в цилиндрите, при което постъпва прецизно количество дизелово гориво, се грижи за по-спокойната работа на двигателя и по-ниските нива на шум. За тази цел Volvo FH16700 е оборудван с нови инжектори, които работят с по-високо налягане и с по-висока честота. Новият двигател има електронна моторна спирачка EGP, а като опция се предлага и друга, тип V+, която е запазена марка на Volvo. Моторният синхронизиращ механизъм е разположен в задната част на двигателя и контролира сервоуправлението, маслената помпа, горивната помпа и въздушния компресор. Той е лек, компактен и добре защитен. Там е разположен и валът за отвеждане на мощност, който може да се използва с различни цели, като например директно монтиране на хидравлична помпа. Монтирането на вала върху маховика спомага постигането на висок въртящ момент – 1000 Нм в статично състояние и 650 Нм, когато машината е в движение.